Здравейте хора, това съм аз, Харито. Днес правя клип на Майнкрафт. Аз направих един клип, в който си... Знаете, си направих градинка, обаче го изтрих, защото... Не говоря, защото погрешно го изтрих. Беше готин, направих си градинката, оформих я. Сега трябва още 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Откъде пък дойдоха тя? Аз чакай, аз имам брадва. Айде, край. Дървото е прибано. Братата ми, не. Има място за нея. Айде, той чест е запълнен. Ето, градинката ми е готова. Ама съм то бе... Готов. Ето ще сложа една вратичка. Нямам повече, значи използвам втория чест вече. Който ще спъзвам за малко. Съжалявам хора, че спрях клипа, обаче трябва да свърша една работа. Чакам да стане вечер, че да определя къде да сложа факли. Ето ще бъде поръбчетата. Имам ли доста кол? Дори имам кол. Имам и чаркол. Имам доста факли. Ще ми се насигурни. Тук. Тук и тук. Сега ще сложа тук и тук. Тук. И още нещо. Една пръчка. Само един чаркол. Ей така, идеално. В този епизод друго завършва. Стана вече, когато не ми трябваше вече. Но всеки случай ще го гледам. Трябва да сложа 2 факли ми. Само че 2 факли ще ги си ги взема. Тук и тук. Да бъде светлина. Сега да щом имам още едно нещо за ми. Ще взема обратно. Готов съм. Стана вечер. Дано до утре сеното ми да израсне. Искам да ви пожелая лека нощ. Този спи в къща на дървото. Тя много и трябва да я увидя.
Хубава дрямка, много добра. Отлична бих казал. За сега не знам какво ще правим. Този клип не знам какво ще правим. Всички други знам, но не в този. Ще си измисля нещо сигурно. О, да, с на листа не мога да слагам факли. Пушката си ми е готина. Видим дали съм става нещо в петката от този път. Хора, в този клип майче няма да успея нищо да направя, защото нямам идеи. Всеки друг клип имам, обаче не е в този. Освен да убивам прасета, друго няма какво се прави. Няма да ме погнете, защото не можете. Ама ще не ми дадат месо, бе, идиощи ни прасета. На гонените ли искаш да играем? Ще уча малко да копая под земята. Оу! Трябва да разчистя малко. Брадва ще си вземе, малка сладка брадва, тя ще ми трябва. Защо ще направя две ключки? Айде, две брадви, две кирки дай. Ще копая малко под земята. Готвенето на моби зен... Айрон! Готвенето на моби зен е, че не се виждат пръстите ми, когато натискам. Ала сега си ги виждам, а вие не. Не, това не е айрон. Продължавам да купавам, ще се на бедрока, 9 купки са нагоре и ще намеря неща. Дано да не попадна в някой пещера, че ще си изгоря мозъка. Коли! Чакай, за какво ми е колата? Аз имам чаркол. Има много стакове. Пак ли айран? Писнем само да намирам айран. Ама ви трябва. Трябват ми поне само 3 диаманта. Ще ми трябва 3 диаманта, да се направя ла-ла-бала-бала. Още кол. Диаманти! Шест диаманта, 2 кирки. Да продължа да копая още малко. Бедрока. 9 купища нагоре. Чакай си ги броя, бе, човек. 1, 2. 1,
2, 3, 4, и 5, и 6, и 7, и 8, и 9. Това е било 12-то ниво. Ако потърся още далеч няма да намеря. Вече знам какво ще правя в този епизод. С другия ще щупя обсидианс. Има още време за часа. Още колко трябва да издам? Колко камъка нагоре? Добре, това вече ми трябва да брита. Къде ми е къщи? Къде са ми къщи? Айде. Диамантите ще си ги прибера в новия чест. Тя букочи тук, кола тук, тя букочи някакво си тук. Трамиди кочета. Хора, само ерено да ми се изпита. Хора, мисля, това да е за този епизод. Няма да го правя много дълъг, защото ще празнувам, че намерил в епизод първите си 6 диаманта. И